Исам Казим, директор на Дубайската корпорация за туристически и търговски маркетинг. Каква стратегия за справяне с пандемията възприе Дубай? И какви резултати постигна до сега? Ако гледаме от нивата на 2019, когато имахме над 16 милиона туристи, рекорден, януари-февруари 2020 имахме ръст в сравнение с същия период предишната година, което отново бе рекордно. Март 2020 бяхме сред първите, които затвориха, и от тогава нататък всичко премина онлайн, дори държавния и частния сектор, и вече създадохме основа, за да работим безпроблемно онлайн. Ние работим с правителството, за да се опитаме да разберем точно каква е ситуацията. Започнахме да провеждаме поредица от срещи, много добре структурирани, с всички заинтересовани страни и от частния сектор, за да ги информираме колкото може по-бързо и по-ефикасно за всичко, което става в града. През този период започнахме и да въвеждаме нови мерки, за да видим как можем да отворим и да се уверим, че безопасността е начело, но и много бързо да можем да продължим правенето на бизнес. Държавната кампания е водена от принципа «Вие носите отговорност», за да се уверим, че всеки, който живее и работи в Дубай, да спазва всички социални изисквания за социална дистанция. Веднага, два дни по-късно, пуснахме приложение, което позволи на хората да запишат своите извънредни нужди. За да може да получи одобрение за номера на колата си, например, и да може да си свърши тази спешна работа. Веднага след това въведохме нови мерки и успяхме да отворим през май 2020 за вътрешен туризъм с много по-стриктни насоки и пуснахме нова кампания с нови проверки, с логото Дубай подсигурен, така че всички организации, които следват протокола, да бъдат оценявани. Офиси, ресторанти, хотели, всички да бъдат проверявани, и след като изпълнят всички изисквания, да могат да отворят. Така хората, които ги посещават, получават допълнителна сигурност, увереност, че са защитени, когато са там. Това само по себе си продължаваме да правим с такива внезапни проверки на 7 до 10 дни, за да се осигурим, че практиките за сигурност се спазват. Освен това, следяхме тези мерки да бъдат комуникирани по света, така че светът да знае какво прави Дубай и да получи усещане за сигурност и комфорт за всички хора, които в бъдеще ще посетят Дубай, и да се уверим, че всички наши най-добри практики могат да послужат на другите, да се получат и да ги адаптират. С цялата тази комуникация не само Дубай беше защитен, но и Световният туристически съвет даде статут на защитена зона на Дубай. През юли 2020 отворихме за международни туристи. Идеята беше никога да не се връщаме отново към локдаун. Това отваряне и оставането ни отворени много стриктно го спазвахме. И през цялото време спазвахме всички тези мерки, за да се уверим, че
сигурността е спазвана в Дубай. Миналата година Дубай посрещна 7,28 милиона посетители. Какво казва статистиката за туризма за тази година до сега? Както казвате, 7,28 милиона може да не е много в сравнение с миналото, но като имаме предвид къде сме и какво става по света, е нещо, с което много се гордеем. Първото тримесечие на тази година имахме почти 4 милиона туристи, които посетиха Дубай. Това не е само за развлечения, но и за бизнес. Увереността, доверието се връща, желанието за пътуване се връща. Всичко, което правим и комуникираме, се признава от глобалната пътуваща общност и това ни позволява много бавно да увеличаваме броя на посетителите в Дубай. Как пандемията от COVID-19 промени картата на водещите пазари за входящ и изходящ туризъм в Дубай? Винаги сме имали разнообразни пазари и това е основата на стратегията ни. През 2013-2014, когато беше обявена стратегията, имахме 6-7 основни входящи пазари. Търсихме начини да ги разширяваме. И след това ги разширихме тези основни пазари, които следим. През 2017-2018 започнахме да забелязваме огромен ръст от новите пазари. Така че ние винаги сме активни по цял свят. Днес, заради някои пазари, които са затворени, например Китай и Индия, започна да се отваря много бавно. И съвсем наскоро стигнахме обичайния брой туристи от там. Така че тази конфигурация на топ 10-те входящи пазари за пръв път се промени. Оман за пръв път оглави тази класация. Динамиката се променя. Важно е, заради разнообразната ни стратегия, че успяхме да пренасочваме фокуса на вниманието си към други пазари извън топ 10, които бяха в зеления коридор и за които получавахме много информация. Направихме проучване на данните и видяхме, че хората много се интересуват да пътуват. За нас получаването на информацията и доближаването до тези пазари води до експоненциален ръст. Имаме много висок ръст на германците, както и Египет. В момента започваме от много по-добра изходна точка с новите пазари, така че след като традиционните ни пазари се върнат на пълен капацитет, ние ще имаме по-висока база, от която и по-силно да започнем. Какво е бъдещето на международното пътуване и туризъм за Дубай? Стратегията ни за туризма. Туризма винаги е основен сектор, който допринася за брутния вътрешен продукт на Дубай. И ние винаги ще работим за него. Ако погледнете привлекателността на Дубай, хотелите и забележителностите. Ние усилихме нашата комуникация, развиваме съобщенията, които изпращаме, следим пазарните тенденции по демография и по пазари, поведението на пътниците и какво търсят, когато пътуват. Основната цел за пътуване в Дубай е не само плажа, времето, и позиционираме Дубай като гореща точка за най-различни националности в различни моменти на годината, но следим и какви са културните нужди и особености.
И с Гина Мишлен работим и те ще пуснат първия гайд Мишлен за региона. Това показва, че има много възможности за Дубай. И много хора не са знаели, но това ви дава шанс да отворите нови врати, нови булеварди за вас и да видите нашите амбиции да станем номер едно град, посещаван от международни туристи в света. Това включва ли и бизнес пътуванията? Какви са перспективите за бизнес пътуванията в Дубай? Бизнес пътуванията са един от стълбовете на успеха в Дубай. Ако разгледате Дубай 2020, когато отворихме за международни пътувания, ние започнахме веднага да привличаме страшно много бизнес събития в града. Имаше много конференции, насочени към онлайн събития, така че хората да могат да се логнат и да участват без физически да са в Дубай. Имахме добър хибриден модел, който развихме. Но дори и когато хората се отдалечават от пандемията и виждаме как се променя средствата на бизнес пътуванията и хората започват повече да разчитат на дигиталните платформи, за да участват в различни форуми, това не е реално. Така че пазарът очаквам да се отвори за бизнес туризъм и за конферентен туризъм. Всички се вълнуват. И хората имат възможност да искат да пътуват, за да участват на конференции. Така че смятаме, че... Но има ограничения, така че смятаме, че хибридната форма ще продължи за хора, които не могат да пътуват. Но като цяло хората разбират необходимостта от физическите взаимодействия и контакти. И това ще продължи да е област, в която ще работим за създаването и организирането на конференции и събития в града. Имахме огромен... On 2013 успяваме да привлечем едни от най-големите конференции в света и изложения, включително и до 6-месечно събитие с над 100 страни. Всяка страна, която дойде, можеше да дойде със собствена платформа. Те бяха много заинтересовани и разпространиха своето преживяване. Дубай с гордост обявява, че над 80% от населението е от различни националности, които са избрали да живеят в Дубай. И този микс от различни култури и националности и бизнеси, които имат централи тук, показва, че бизнесът ще продължи да е една от най-важните области за нашия град. Thank you very much for this interview, Mr. Kazim. It was a pleasure. Благодаря ви, беше удоволствие. Pleasure being with you. Thank you so much. И на мен беше много приятно. Исам Казим, изпълнителен директор на Дубайската корпорация за туристически и търговски маркетинг, с коментар за развитието на туризма в Дубай и неговото бъдеще.